Здравейте, аз съм Real Monster и сега ще ви покажа в един як зомби сервер Апокалипсис на МТА. И така, сега ще ви кажа, само да се кача на едно място. Така, вижте тук, има зомбита. Качи се, yes. Тук има 1000 зомбита и след секунда ще ви кажа какво да правите. Така. В този сервер има много яки скинове, защото има много яки плагини текстура на оръжията. Сега съм Sub-Zero от Mortal Kombat, има Scorpion, има от Tekken 6 и от God of War човекът. Сега ще ви кажа. В сервера там ще ви пише, горе в ляво ви пише да напишете shop, за да си купите нещо. Вижте, shop, опа. Така, първото в ляво са коли, всичко това е автомобили, камиони и такива глупости, и спортни коли. Второто е оръжие, всичко това са оръжие. Например, купувам си това бат, не знам какво е, сега ще разбере, това е било бата за 500. Вижте, като бите хедшот на зомбитата, гледайте как ги килвам, ми дават пари. И събирам еди колко пари, правя си сметката какво да изкупувам и така. Сега, ще се покефим малко, ще играя в свободен стил и да не ме изядат, докато снимам. Така, тук има барче, отворете, няма какво правя. Добре, да ги килваме. Първо, второ, трето. Съжалявам ако ви лаги. И така. Дано да се заснеме клипа, защото има един бъг, който не ми пуска да снима клипа. И сега тук ще ви показвам къде може да скачате. Навсякъде хора, които ще се опитам да ви напиша IP-то там в YouTube, като го пращам клипа. Само да ви кажа, катерете се на високи места, се качете и такива места, където зомбитата да не могат да дойдат. Защото ако сте насред улицата, от всякъде ви идват зомбита и не можете да ги убиете. Виж тук, не мога всички да ги убия наведнъж. И ето вижте как се катерят и те зомбитата. Вижте и зомбитата не си. Те зомбитата имат ум да се катерят, за жалост. Но така ви е още по-забавно. Долу вдясно ви показва колко зомбита пуска все повече и повече. И така, тук да скачим на безопасно. Не че е много безопасно тук, ама. Сега килвате. Много яки звуци има в сервера на оръжията. Сега ще ги покажа с помпата. То днеска видях, че са сложили този плагин за скиновете. Много ме кефи. И този сервер ми е любим вече за МТА. И сега тук, защото имам още време да снимам клипове и тук ще ви правя някакви глупости. Аз сега ще събирам пари за кола. Това искам да направя в този клип. И като ги филвам, ще събера достатъчно пари да си купя някоя бричка. Вижте като сте на улицата какво става. Не можете да сварите да ги убивате. Гледайте колко са. Видяхте ли какво става като сте на улицата? Не може да ги убиете всички. Yes. Вижте така. Сега да се пробвам да ги килна. Едно по едно. Гледайте да бите само хедшот. Това е препоръчвам да правите, когато сте в този. Те са милиони е. Не мога да сваря да ги убивам. Няма да успея. Няма нищо за което да се изпълня днес. В тези дни. Сега ще се опитам тук да ги избия временно. Тези пожарникарите има и едни пилета в костюм.
Те зомбита по-сложно умират, защото имат костюми и те им предпазват от куршумите. Вижте колко много зомбита, дами и господа. И аз съм Real Monster и за сега това е от мен. Бай-бай. Само да ви покажа какво става, като ви изядат. Вижте, ящеме. Гледайте, от всякъде ме ограждат. Вижте сега. Какъв този е? Какъв съм грозен. А сега, вижте, трябва в сервер да се регистрирате, като влезете. Тук ви казват какво ви искате да сте. Патрул, такъв, еди какъв. От такива обикновени някакви хаховци. Или гангстери. И това е от мен. Аз съм Real Monster. И ви казвам чао.